В това видео ще поговоря за боси обувки и какво ги прави боси. Нека да отговорим на този въпрос. Какво са боси обувки? Босите обувки са специален вид обувки, проектирани така, че да се намесват минимално в естественото движение на краката, като им позволяват да функционират така, сякаш сте боси и същевременно ги защитават адекватно. Всички боси обувки трябва да позволяват на пръстите ви да се разгъват свободно. Ето защо предната част на едни боси обувки трябва да съответства на естествената форма на стъпалото. Не трябва да има разлика в височината между предната и задната част на обувката. Ако има, значи не е боса обувка. Подметката трябва да е напълно равно. Всички боси обувки не трябва да имат опора, а омекотяването трябва да е възможно най-малко. Подметките на босите обувки обикновено са от 6 до 8 мм, а някои стигат до 3 мм и често имат много малко омекотяване. Истинските боси обувки могат да се усукват настрани и напълно да се сгъват. Тази гъвкавост им позволява да се адаптират към краката ви и да не ограничават естествения им обхват на движение. Това са основните характеристики на босите обувки. Харесайте и споделете това видео, за да може повече хора да научат какво са боси обувки. Да не забравяйте да се абонирате за YouTube канала на Боси обувки. До следващия път!